Здравейте хора, аз съм Пламен и днеска ще правя музиката ми. Нали, това не е истинско студио, аз тук ще правя музиката ми, защото се разбрахме с тук да ходя. Така, нека да пробваме, да чакаме и да правим музиката. Но няма да бъде толкова, нали, дълго видео. Ще бъде като минута, нали. Добре, се видим когато тя дойде. Чао! Така хора, нали, вече влезнах вътре, нали, не беше тая, която търся, ама беше друго момче, което ме даде. Нали, не е заключено, просто има проблем с вратата и така, че не се пробвам да я таковам. Защото няма дръжка. И сега тя ще идва и долу ще правим музиката. Много ще искам да я декорирам, нали? Но как и да е. То много искам да имам камерамен веднъж, ама няма да има. Може би. Когато стана голям, може би. Майко, че ме стресна. Аз просто гледах на този прозорец, после гледах някакво като това дете зад мен и после се стреснах. Майко. Това наистина за малко щеше да ми даде паника така. Ами, тя би трябва да идва. Ето вижте хора. Нали записвам, ще я питам, нали въпроси да едитирам ли лицето, за да не се вижда или такива неща. Нали, може да я видите, може да не я видите. Така да се каже, айде. Да видим ли долу? Айде да ходим. Нали долу съм бил сам няколко пъти. Байко, че ме стресна и това. И те кашони ме стреснаха. Я ходя горе да я видя къде е. Някой звъни. Такова да я виждам. Здрасти. Нали аз правя едно видео, ако искаш да ти... Нали правя едно видео, да ако искаш да не ти се показва лицето или както искаш. Няма проблем да ти покажа лицето ли? Добре, ако без да искам го сложа във видеото ми, ще го едитирам. Здрасти, Теди! Аз правя сега едно видео, нали, sneak peek, да. Да направя малко, нали, така. Не знам коя е тя. Да, мерси. Нали, ако искаш да едитирам лицето ти да не се показва или нещо, ще едитирам. Каквото трябва. Топа и го... Сериозно ли па трябва пак да се пуснат светлините тук? Да. Те ще ходи да светне светлините, докато чакаме. Аз ще казвам, нали, какво е да, какво е не. То аз съм бил като 10 пъти тук. Майко мило! Сресна ме. Добре. Нали трябва да сте тук, докато те се светнат. Много се страхувам днес за някаква причина. Не е правилната. Друга светлина трябва да е. Не е тая светлина, нали? Която не е. Да, не светна. Ето на мен ли чуваше? Не. Окей. Чакаме. Правилната е.
Той има микрофон тук. Ето, гледайте моите текстове. Но, така се каже, това няма да ви трябва, защото вече си направих музика. Няма да ви покажа. Но, нали, микрофон тук много. Светна. Микрофон, велики автоматик. А това, нали, по лаптопа, къде беше, че, нали, казах, че трябва ми лаптоп, за музиката. Не искаш ли да отидем сега в някаква стая? Не, да го донеса тук. Окей. Не съм свалила програмата. Аз ще сваля. Това вече направих и една музика точно за... Да, направих, нали, една музика, която в китайски това текста. Нали, започва, нали, леко както нормална музика и после докато ходи, да. Става по-силно и по-силно. Обещавам този път да сложа това на канала. Чакайте да се облеча, че... Аз още малко ще се изпотя, чакайте. Оле, вече е много по-тук. Здравейте. Аз правя така, защото може да видите, когато цъкнете на квадратчето, което пише долу. Нали не мога да го видя, така че може би ги грешно. Много искам да имам камерамен, но нямам, със съжаление. Много питах за приятелите ми, искате ли да бъдете камераменове, и те викат не. Но ще има един проблем, ще трябва да записвам и клип от тук. Забравих да кажа на дете това. Много се страхувам, но ще успеем. Ще видя къде. Аз мислех, че ще ходиш до там. Нали да видя къде си. Защото се бъдеш толкова. Нали лаптопата. Ама проблема е, че трябва да се съединява с Bluetooth на компютъра и не знам как се съединява с Bluetooth. Защото телефонът или? Да. Аз, нали, макар че съм направила песента, но проблема е, че не съм направил клипа, защото, нали, ще ми трябва един, който да ме снима, защото аз сам не мога да се снимам. Да, това ще го има това. Ама кажи с компютъра какво ти трябва. Добре. Да. Ти искаш да свържиш телефона или... Нали, от Bluetooth мога да свържеш. То не знам защо слагат така. Малко програмва и да... Аз без да исках. Нали, така се каже, както казах в видеото преди, нали, ти не знаеш защо се стартирах това видео преди 8 минути и 50. Така да се каже, нали вече, аз казах, че няма да покажа старта, но ще покажа за сега. Ето, това ми трябваше. FL Studio. Да. FL Studio. Още програм трябва. Хора, сега един даунлоуд, така се каже, трябва да чакаме, така че един даунлоуд трябва да се среди едно нещо, не знам кое, но ще стане. Много се радвам за тази музика, хора. Много се радвам, ви се страхувам. Мале, не. Стана. Стана. Да.